точно срещу Арда на този стадион. През лятото, когато все още играеше за Локомотив София. Сега обаче голяма грешка на Динко Хоркаш и това е първи гол за годината за Арда. Първо попадение за 2024-та в официален матч и за Абубакар Тунгара. Домакините откриват резултата в петата минута. През лятото, когато все още играеше за Локомотив София. Сега обаче голяма грешка на Динко Хоркаш и това е първи гол. Христо Крушарски могат да потвърдят или да отрекат това нещо, но това са неща от кухнята на клуба. Шанс за Станислав Иванов. Негови удар е блокиран. Станислав Йорданов към Тунгара. Опит за удар на Борислав Цонев. Отново рикошет се получи и топката стана доста лесна. Ямомите так срещу Ангел Лясков. Отново се справи левия край защитник на Локомотив Пловдив с футболиста на Арда и жълт картон за Ямомите так. Станислав Иванов. Центриране. Тунгара към Ямомите так. Силен удар в тялото обаче на Пешов. Лозев. Хитро подаване. Удар на Ямомите так. Спасяване на Динко Хоркаш. Ето за тези намеси на хърватския вратар на Локомотив Пловдив. Влияние върху доброто представяне на Локомотив Пловдив, каквото състава имаше, особено в началото на шампионата.